И здравейте хора, аз съм Крис от София Сити Крю, тук до мен е Емо. Здравейте! И да, значи днес ще играме едно английско дерби, както виждате на екрана. Арсенал Ливърпул, също така имам фейскам. Какво става? Знам, не съм много красив, моквайте. Все едно, почваме... Ти си направил грозена, макар. И сега, не може да сме красиви като тебе, бе. Не. Какво бе? За какво си ходиш? Ще е добре, ако пикне топка. Съпром. Аз викам на 0 да те пукам направо. Challenge accepted. И така, ето и почваме през диски сигнал. Арсенал срещу Ливърпул. Рамзи ни е рефер. По принцип и двата отбора не са ми любими. Но... Доста добре почва с Ливърпул в началото. Да видим докъде ще стигна с тази игра, кога ще им свърши цилите. Скоро! Суарес! Ей, пробиват! Пробиват! Шут! Какво спасяване от вратаря. Каквото я поправи. Тук каква грешка в защитата? Оливие Жиру излиза сам. Прехвърляй се! Опитва се! Каква намеса на защитата! От гол линията буквално! И града! Града! Леле какви моменти напрегнати! Какви напрегнати моменти за Ливърпул наистина! Арсенал. Жозе Рейна, какъв пепе. Тук грешка на вратаря! Да им хора дали ще видим тази топка, не! Тук трябваше да имат поне червен картон. Уолкът. Крилото ти Уолкът, който държа наистина много голяма сила и... За малко. Тук Уилшър към Жиру. Към Джиру, той какво ще направи? Не, спасява отново Рейна. И Рейна наистина доста добро представя. Шкърто. Към Доинг, който с невероятен шут... Отново изчезни. Железен. Към Уилшър. Той центрира към Оливие Жиру и града! Разбързане и не! Топката просто отказва да влезе във вратата. Кари Саня, но... Там е затворено. Не, той преодолява Хосе Енрике. Не виж какво ще направи. Удари Доста към умно! Сантика Зорова. И това е тактика за след началото на първото по време. Хъпни си Демич, Крис. Абе, покул! И Суарес! Която се повтори първото по време. Да, не. Това е чиста голова позиция за Уилшър. Шут и спасяване на Рейна. Рейна наистина показва класа. И Уолкът центрира. Прекалено слаб. Добро предпазване, бих казал. И поредният корнер. Удар с глава! Глира покрай футболисти на Радоша. Трени срещу Гипс. Nigga, I brought you change, nigga. What the fuck you thinking, nigga? I won't die, I'm the shit. 85-та минута, има още 5 минути за обрат, да видим какво ще стане. Ще успеете да стигнат до равенството днес Ливърпул? Или ще се разделят с победата? Долски на клуба, центриране и... Много неточно, много неточно. Кривата кратуна удря Жиро. Трябваше да има Дуско или... Сега, Суарес си изведе само защото вратаря. Да видим какво ще направи. Удар отдалече! Много неточно, много. Опитват се футболисти на Ливърпул. И каква грешка наистина на вратар на Арсенал, слава Богу, беше поправена тя. О, тук Жиро. Жиру, да не забравим невероятно му гол с глава. Да Санти Казоро, но... Грешка тук, но... Не можаха да се възползват. Удар отдалече, но Рейна вече се е върнал. Тук,
Грешка! Артета! Центриране! Но нито един футболист на Арсенал не успя да стигне тази топка. И това е. И това е последния съдийски сигнал, наистина доста добра игра се получи. Арсенал, макар и с човек по-малко, успяха да докажат кои са, но все пак заслужена победа, бих казал. Да, и играч на матча определено е вратарят, Чезни. Определено. Надяваме се да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. Също така може да се абонирате за още невероятни FIFA коментари, като ние сме естествено маняци на FIFA. Няма как и да. До скоро, да. Чао, чао и